Здравейте, аз съм Ивайло и това е третата част на видеото за настройката на един Android TV Box и за това как го използвам аз конкретно. В тази част тя може би ще бъде най-интересна за хората с носталгия към старите игри, а също така и за тези, които играят на част от новите игри. Тъй като това е Android TV Box, той не е супер мощен и не може да зареди всички най-нови игри, но има и игри, които тръгват на този Android TV Box и се емулират доста добре. Могат да се играят с джойстик. Съответно, аз съм включил към Android TV Box-а моят джойстик за PlayStation 3. Показвал съм как става включването на този джойстик към самото устройство. Фактически с този джойстик, аз го използвам безжично и съответно нашият Android TV Box става една невероятна конзола за игри с един доста приличен набор от игри. На мен фактически това устройство ми е малко по-старо, в смисъл на 3-4 години ми е вече този Android TV Box. Но все пак, когато го купувах, гледах да има възможно най-много памет и възможно най-много RAM памет. Затова фактически той разполага с 4 ГБ RAM и 64 ГБ вътрешна памет, което стига за един доста приличен набор от игри. Сега ще покажа как може да си играе на някои от игрите за Android. После мисля, ще покажа само набързо, тъй като ще стане доста дълго видеото. Или може би мога да направя четвърта част, ще помисля върху това нещо. Сега ще покажа как първо се играят новите игри. Значи инсталирал съм Hungry Shark Evolution. Това е една от любимите ми игри за Android. Използвал съм още на iPhone. iPhone 4 даже съм използвал, като съответно впоследствие си прехвърлих профила на Android устройство с синхронизацията, но загубих профила си и трябваше през миналата година, октомври месец, да започна играта от начало. Тъй като знам горе-долу как се играе на тази игра, имам доста добри резултати, може да видите на екрана. Час и 30 минути имам Survive и 1,445 милиона ми е топ резултатът. Така че, какво е най-важно в тази игра? Важно е да използваме правилните предмети. Също така, ето сега играя с джойстика. Важно е да играем с правилните предмети, с правилните акули. Трябва да знаем, да познаваме картата, да изпълняваме мисиите, които са седмични. Имам доста първи места на седмични мисии в тази игра. И така, когато искате да играете на нея, може да се играе с джойстик. Съответно, може да си играе и с друг джойстик, не е задължително да е от PlayStation 3. Може с безжичен, с жичен, с всякакъв джойстик. Играта е доста приятна за игра с джойстик. И реално, въпреки че не е с най-силния процесор, играта върви сравнително добре на Android TV Box-а. Оп! Ще ми задат ли? Няма да ми задат, но малко да полетиме. Ето. Така. Сега ще пусна следващата игра. Другата игра, която подобно на тази
играех, но ми се загуби някакси резултата, не знам какво стана, но нея беше с драконите, пак на Ubisoft. Сега ще я пусна нея, да видите как си играе и там. Набързичко ще ги пускам. За да не става прекалено дълго видеото, тъй като има множество игри, които могат да си играят с джойстик. А в момента се предлагат и устройства, които са с по-добри параметри от на този TV Box. Вече се предлагат 8 ядрени TV боксове. С един 8 ядрен TV бокс с 4 гигабайта RAM, мисля, че няма да има никакъв проблем за подкара дори на PUBG. Опитах на този да го подкарам, но самата игра ме изхвърля. Може би съвсем малко не му достига на TV бокса, за това да може да продължим с играта. Тук подобно на Angry Shark управлението е идентично, само че в случая говорим вече за дракони. Като цяло самата платформа на играта е стъпила на платформата за акулите, така че всичко е аналогично при самата игра. Просто ако искате да поиграете с драконче, можете да го направите. Пиша думата. Показва за различните животни какво е необходимо. Само разликата с Angry Shark е, че когато си на Gold Rush не може да убиеш абсолютно всичко, а пък там с която и да е акула може да убиеш абсолютно всичко, където ти е летящото прасе. Летящото прасе. Ара. Така, ще приключвам с тази игра. Това е от мен за това видео. Ще продължа в следващата част.